Една година от първия случай на коронавирус в България. За една година тестовете засякоха над 260 000 заразени. А 290 000 вече са получили поне по една доза ваксина. Локомотив помете кола с две жени на прелез в Пловдивско, бързали за работа, не спрели пред бариерата. Влакът пратил колата им на 30 метра, жените са тежко ранени. В Италия арестуваха 36-годишен алжирец заради атентатите в Париж през 2015. Тогава при серия от нападения загинаха общо 130 души. Интервю за милиони, гледано от милиони. Принц Хари и съпругата му Меган за кралския живот. Какво е да си принцеса в Бъкингам? Просто не исках вече да съм жива. Това са късните новини по света у нас. Добър вечер. От днес плановият прием и плановите операции в болниците в червените зони у нас вече са преустановени. Това се наложи заради повишения брой заразени с коронавирус, а областните щабове решават сами какви мерки да приложат. Къде е границата между планов прием и спешност обаче и какво трябва да знаем, ако ни предстои интервенция в болница? От Цанка Николова. Преценката за това дали приемът на пациент е планов или спешен остава на лекарите. Ако състоянието на един пациент, за който лечението е отложено във времето или медицинските дейности, които трябва да му бъдат извършени, са отложени във времето, ако неговото състояние претърпи някаква промяна, той пак следва да се обърне към своя лекуващ лекар за преоценка на неговото здравословно състояние. По думите на специалисти, не би следвало преустановяването на плановия прием да доведе до усложнения за пациентите. От Здравното министерство заявиха, че след предишното спиране на операциите не се е стигнало до натоварване в болниците. Това е отново един удар, образно казано, към пациентите, които имат специфични здравословни проблеми и са разчитали на планов прием, но предвид ситуацията и нарастващия брой на заразени с COVID, трябва да помислим и за общественото здраве. За две седмици се преустановяват плановият прием и плановите операции и в област Ямбол. Болните с COVID се лекуват в 5 отделения. От петък насам и след разговори с лечебните заведения беше взето решение, че най-правилният начин да противодействаме на вируса е да ограничим до някаква степен нещата. Преди спирането на плановия прием в областната болница не е имало пациенти с направление за прием. Хоспитализирането на болни с други заболявания се извършва на база спешност. Към момента няма недостиг на медицински и немедицински персонал в най-голямата болница в областта. Това ще доведе до отлив на пациенти. Няма как. Но аз мисля, че в една такава ситуация като тази има приоритети. И на първо място приоритета са тежкоболните пациенти с COVID. Въпреки че Сливен попада в червената зона, там все още обмислят дали да отменят плановия прием. В областната болница се разкриват допълнително легла за COVID-болни. Най-вероятно плановите операции в Кюстендил ще бъдат отменени от утре след заседание на областния кризисен щаб. В Благоевград хоспитализираните пациенти с коронавирус вече са близо 80. Към момента отделенията за лечение на COVID-19 са 4, като при нужда ще бъдат разкрити и още. Затягане на мерките в 8-те области с най-сериозна циркулация на британския вариант на коронавируса. Виждате ги в червено. Днес темата беше обсъдена и от здравния министър, шефовете на РЗИ и Националния оперативен и вакцинационен щаб. Конкретно решение все още няма. Вижте какви са идеите. Областите, които имаме заболяемост над 300 на 100 000 души, са около 8. В това число са Кюстендил, Бургас, София град, Шумен и Бургас. Мерките, които бяха обсъждани, са различни, като носенето на маски на открито, въвеждането на по-ранен вечерен час за нощните заведения, извеждането на учениците в електронна среда, ограничаване достъпа до моловете, фитнесите, но пак казвам, тези мерки ще бъдат предложени на Националния оперативен щаб
за ново разглеждане с оглед хода, който трябва да предприемем, дали да бъде национален или локален. Има ли риск многобройните български туристи в Занзибар и Кения да внесат у нас южноафриканския и нигерийския щам? Експертите твърдят, че има. Особено след като тази страни се превърнаха в популярни сред туристите и у нас, защото се твърдеше, че са зони свободни от COVID. По-късно обаче се оказа, че това не е така. Кения и Танзания, към които летят българските чартери, към момента не изискват отрицателен PCR или антигенен тест при влизане. Затова и тези дестинации са толкова притегателни за многобройните туристи. След една седмица в Занзибар, как ти изглеждат там мерките за сигурност? Много е трудно да говорим, че още съществуват мерки, защото местните отдавна са игнорирали това, което става по света. И де-факто мерки, поне в формата, в която ние ги познаваме тук в България или в Европа или на Балканите или където искате в малко по-цивилизования свят, не съществуват де-факто. В малкото случаи, в които персоналът по хотелите носи маски, те са поставени по неправилния начин под брадичката, разказва още Стефан. А баровете и ресторантите са видимо претъпкани с хора много националности, които също не носят маски и не спазват дистанция. Надежда, че евентуална зараза с новите нигерийски и южноафрикански варианти няма да бъде внесена в България с задължителните PCR тестове при кацане у нас. Тук веднага от РЗИ ти записват данните, име, ЕГН, телефонен номер и в рамките на 24 часа, т.е. в неделния ден, трябваше да представим негативен PCR тест, така че да не сме в 10-дневна карантина. Според част от експертите в България все още няма научни доказателства, че новият нигерийски вариант на коронавируса е заразен за хората, които са вече вакцинирани и за тези, които имат естествени антитела. Според други експерти обаче, хората с вакцина имат вероятност 3% да се заразят с нигерийския вариант, а тези с естествени антитела 10%. Причина за втората версия на учените е мутация, променила мястото на две аминокиселини в генетичния код на вируса, което намалява способността на човешките антитела да го неутрализират. Караш по-леко, няма да умреш, може би няма да постъпиш в болница, леко ще изкараш, но ще имаш температурата, гърлобола и адинамията в рамките на седмица 10 дни. Фирмите, производители на ваксини, които в момента се ползват в Европа и Съединените щати, са в състояние в рамките на месец така да пригодат ваксината, че да отговаря и на последните мутации. Ако се докаже категорично, че ползваните в момента ваксини не пазят от новите варианти на коронавируса, вероятно на есен за вече ваксинираните ще се наложи поставянето и на трета доза. Точно преди една година на среднощен брифинг Националния оперативен щаб обяви, че в България вече има заразени. Плевен и Габрово бяха първите градове, в които беше установена заразата. А 12 месеца след началото на статистиката вече знаем, че COVID е засегнал 260 308 българи. Мъжа от Плевен и жената от Габрово се оказаха положителни. Главната сестра ми се обади в 1 часа и каза, може ли да дойдеш, защото имаме нужда от помощ в отделението. И аз просто дойдох. Не знаехме какво да правим, не знаехме как да го правим. Страхувахме се за себе си, за близките си, страхуваме се и за пациентите, но не е водещата сила в работата ни страха. Докато всички гледаха към Плевен и Габрово, вирусът вече си беше намерил и друго място. Кривата на заразата още вървеше ниско, а случаите се брояха на пръсти. И се знаеше всичко за тях. Последното и посещение на работното място е на 22 февруари. Дни след първия случай дойде и новината за първа жертва на вируса. И от днес България е в извънредно положение. Затвориха училища, ресторанти, фитнес зали, молове и дискотеки. Затвориха цели области и градове. Спряха и разходките в парка. Причина за пътуването, който няма основателна причина, се връща. 2 месеца по-късно извънредното положение премина в друга извънредна форма. И надеждите, че лятото ще убие вируса, беше убита. С няколко сериозни пика в края на годината. Много е тежко. Тук е първия фронт. През ноември почти половината от изследваните се оказваха заразени. Пълни сме, нямаме легла. Една година и над 100 брифинга по-късно извънредната обстановка не е отменена, а краят и непрекъснато се отлага. Война с милиарди на видими войници. Преди година прогнозите и прогнозиращите бяха повече. Сега никой не се наема да отговори на въпроса кога. И ежедневието си остава такова – между нормалното и извънредното.
Италия, след Франция и Германия, разреши прилагането на ваксината на AstraZeneca и при хора над 65 години. Правителството в Рим се опитва да ускори имунизационната кампания, докато страната днес стана седмата в света, преминала прага от 100 000 починали от патогена. Според плановете на кабинета, половината население на Италия трябва да бъде вакцинирано до края на юни. Междувременно, италианският регион Кампания, главен град Неапол, от днес влиза в строга карантина. От следващия месец италианските железници пък ще пуснат високоскоростни влакове без COVID-19 между Рим и Милан. Условието обаче да се качиш е отрицателен тест. И още една новина от Италия, но криминална. Италианската полиция задържа 36-годишен алжирец, който е снабдил с фалшиви документи извършителите на атентатите във Франция през ноември 2015. Координираните нападения с общо 130 жертви срещу концертната зала Батаклан, ресторанти и Стад Дьо Франс в Париж са най-смъртоносните във Франция след Втората световна война. Заподозреният се намира в център на задържане в Бари. Според италианския вестник La Repubblica, той и двамата му братия принадлежат към ислямистка клетка, действаща във Франция и Белгия. Алжирецът е имал връзка и с двамата от нападателите срещу сатиричното издание Шарли Ебдо през януари 2015. У нас окончателно 18 години затвор за акушерката Емилия Ковачева, която беше заснета да бие жестоко през 2015 година новородено. Апелативните магистрати потвърдиха изцяло присъдата на Софийския градски съд от 2017. Ковачева сега е осъдена на 18 години затвор и обезщетение от 400 000 лева за родителите на пострадалото бебе. И това не подлежи на обжалване. А Локомотив днес отнесе кола на прелез в Пловдивско, село Скотаре. Вътре имало две жени, бързали за работа. По-младата, която управлявала, не се съобразила нито с пуснатите бариери, нито с звуковата сигнализация. Дори имало опашка от коли, тя ги подминала. Жената сега е с множество травми, а по-възрастната, майка й, е в реанимация, в тежко състояние. Се бути машинист, лак. И той два-три пъти свири. Жена е карала, имало колона тук с коли. Тя е избрала колите и да мине през пуснати бариери. Добре, ама лака е изпреварял. Имало ли е шанс да спре локомотива според вас? Щом не е спрял, значи не е имало. Не е имало време за реакция. И сега към това, за което говори целият свят. В дългоочакваното интервю за Опра Уинфри, излъчено по CBS, Меган Маркъл и съпругът и принц Хари правят шокиращи разкрития. Твърдят, например, че британското кралско семейство се е тревожило за цвета на кожата на сина им Арчи, а Меган дори е мислила за самоубийство. В интервюто младата двойка разкри и пола на следващото чакано бебе. Интервюто е с ефекта на бомба, коментират британските медии. Особено внимание в интервюто е обърнато на времето на бременността на Меган и отношението на кралското семейство. Те казваха, че не искат то да е принц или принцеса, без да знаят пола му и че няма да получи защита. Какво? Беше наистина тежко. Меган обвинява кралското семейство, че се тревожило за цвета на кожата на сина и Арчи. Мога да ви дам честен отговор за онези месеци, в които бях бременна. Присъствахме заедно на разговор, в който ни беше казано, че детето няма да получи закрила и няма да получи титла. Имаше и загриженост и разговори за това колко тъмна би била кожата му, когато се роди. Имало е разговор с теб? С Хари. Младата двойка не разкрива кой точно се е тревожил за цвета на кожата на Арчи. Херцогинята на Съсък стигнала до крайност в кралския дворец. Тя имала самоубийствени мисли и потърсила помощ, но не намерила такава. Имала на среща си само Хари. Просто не исках вече да съм жива. И това беше много ясна и реална и плашеща постоянна мисъл. И си спомням си как той просто ме утешаваше. Това, което виждах, беше, че историята се повтаряше, определено по-опасна. И когато говоря, че историята се повтаря, говоря за моята майка. В един момент принц Чарлз дори отказвал да приема обаждания на по-малкия си син. Хари и Меган разкриха пола на очакваното си второ дете. Момче ли е или момиче? Момиче е.
Херцогинята на Съсекс обвини съпругата на принц Уилям, Кейт, че я разплакала преди сватбата й. Става ясно още, че Меган и Хари са се оженили 3 дни преди официалната кралска церемония. В Международния ден на жената две жени и световни лидери се обърнаха към европейците чрез видеопослания пред Европейския парламент. Вицепрезидентът на Съединените щати Камала Харис и премиерът на Нова Зеландия Джасинда Ардърн призоваха за обединяване на усилията за справяне с пандемията и за по-голямо участие на жените в взимането на важни решения. Още за 8 март на Стария континент. Десетки хиляди излязоха в Париж и цяла Франция срещу по-ниското заплащане на жените, сексуалното насилие и сексизма. Участниците призоваха за символична стачка. Жените да спрат работа в 15:40, часът, в който на теория престава да получават пари заради разликата в заплатите в сравнение с мъжете. Когато жените спрат, всичко спира, посочиха демонстрантките. Женските професии са зле платени и недооценени. Пандемията хвърли светлина върху тяхното значение. Затова сме тук, за да кажем високо и ясно, че тези професии трябва да се преоценят и да получат по-високо заплащане. Правителството изпраща на всяко френско момиченце, родено на 8 март, вдъхновяващо феминистко писмо. Испания отбеляза 8 март, като стотици пренебрегнаха забраната за масови мероприятия в сила единствено за Мадрид. Шествие имаше и в Барселона, Валенсия, Севиля и други градове. Вандали посегнаха на стенни фрески за проблемите на жените в столицата. Премиерът Санчес отбеляза, че е нужна още много работа срещу съществуващите предразсъдъци. За доброто на цялото общество ще продължим да работим за свят без сексизъм. Всички трябва да се включим в тази кауза, особено мъжете, защото жените вече участват. В Испания предстои приемането на закон срещу сексуалното насилие, който изисква експлицитно съгласие. От 2003, когато започва статистиката на домашните убийства на жени, в страната има близо 1100 жертви. Над 1000 души дефилираха и в Берлин срещу насилието над жени с призиви за равенство между половете. Чуха се и искания за повече жени на ръководни позиции в политиката и бизнеса и срещу подценяването на приноса им в изкуството и културата. Руският президент Владимир Путин определи празника като ден на добрите традиции за опазване на истинските ценности и нравствените ориентири, а руската армия отбеляза датата с парашутен скок на специалните части. 8 март. За каква жена мечтаят мъжете днес? Какво впечатлява? Нима е само външният вид? Социалните мрежи натрапват идеализирани стандарти за красота. Карина Караниотова ни показва как младите момичета днес излизат от налагания модел и развиват собствена идентичност. Идеалната жена е моята. Благодаря. Иначе всяка една жена е идеална. И моята, да. Защото ще е задължително и моята. Приличат ли си по нещо вашите жени? Че са красиви. Тази, която е себе си, която е цветна, която дава любов, която е усмихната и излъчва щастие и любов. Излъчването и усмивката винаги са давани като еталон не само при жените, но и при мъжете. Това обаче често не е достатъчно и много жени искат да бъдат просто съвършени с цената на всичко. За съжаление, в момента е века на унифицирането и мога да кажа, че голяма част от младите жени искат да приличат една на друга. Което отново за нас е така един грешен път, по който вървят всички. И пак стигаме до това нещо, че не може всички да изглеждат по един и същи начин. Нали? Всеки човек е уникален сам по себе си и точно поради тази причина ние не работим по кълъп. Нали? Ако можем ние да извлечем от пациента най-доброто и той да подчертае своята красота, но всичко да бъде естествено. Дори често им се налага да отказват някои от желанията на клиентите си, защото ги намират за неестетични и неподходящи. С проблемът със сравняването с останалите се сблъсква и психологът Полина Василева. Споделя как при нея често идват момичета с перфектна визия, които страдат, че има и по-хубави от тях. Един мъж, сериозен, уважаващ себе си, знае, че жената, която избира за себе си, е негова визитка. Със сигурност втория тип жена, от която струи един характер, е много по-предпочитана. Това са мъже, които ценят същественото, защото визията, всички знаем, тя е до време. И не забравяйте, че и най-перфектната на външен вид жена е в състояние да потисне и съсипе всеки мъж. Мъжете се влюбват не във външността ви, а в начина, по който ги карате да се чувстват. И дори в края на деня, честит празник, дами! И приятна вечер.